Здравейте! След обед облачността в страната ще намалява и ще има повече слънчеви часове. Краткотрайни валежи се очакват в югозападните райони и планините. Ще духат слаби ветрове от север, а максималните температури ще са от 13 до 18 градуса, в София около 15. В планините по-интензивни валежи се очакват в Рила и Пирин, а над 2000 метра височина дъждът ще преминава в сняг. По високите части ще духат и до умерени ветрове от север. Максималните температури на 2500 метра височина ще са около минус 2 градуса, а на 1500 метра около 5-6 градуса. Утре отново предимно слънчево с възможни превалявания само в планините. В сряда ще е слънчево и топло, като максималните температури ще са около и малко над 20 градуса. В четвъртък обаче ще бъде с валежи, усилване на вятъра и ще настъпи захлаждане. Валежите ще са главно преди обяд. След това облаците ще намаляват и така в петък ще имаме повече слънце. Такава е нашата прогноза накратко. Останете с ТВ7, хубав ден и успешна седмица!